Anyway. Това е хиляден опит да направя това шима новина. Което е причината, за която за това, че ще го правя с voiceover, а не с нали, за звука от видеото. Така че отваряме си такова. Кажи го, енергийна напитка. Между другото правим си негърче, така че ще ви покажа как да си направите негърче толкова добро като моето, но да знаете, че няма да стигнете до моето ниво, защото няма по-добро от моето. Брашно. Да, брашно в купа. Тази купа се оказа, че беше прекалено малка. Ето брашно. Виждате ли брашно? Точно така. После, олио. Ето толкова олио. Да, точно олио. Точно така. Олио. Слагаме в купата с брашното, точно така. После сода бикарбонат или такова хлебна сода, но и другото, забравих как му се викаше. Слагаш там една малка лъжичка, обаче аз го направих на око, защото знам, това е лицето на човек, който знае как. Нали, сложих там да има. И после кисело мляко. Ето кисело мляко. В кисело мляко. Борчвор. Кисело мляко. Тъпото е, че им смениха шибаната опаковка, преди бяха по-хубавки. Така, слагаме половината от това кисело мляко. Нали, да, и захар, шекер, да, захар, точно така. Колко захар ще сложа? Да, чакай да позираме малко така за тъмнела, да, захар. После слагаш една чаша захар. Това са чайни чаши в моята глава, това е чайна чаша. Кафе, ето ти кафе, даже имам, ето, тъмън. Слагаш една лъжица кафе, така за вкус. Да има. После какао. Какаото как без какао? Негърче без какао, какво негърче? Слагаш му какао да стане по-негърско от негърът. Така. Слагаш му две лъжици, не една лъжица, защото не стига. Яйца. Да, две яйца. Не едно, две. И са кокоши от кокошка, не са от петел, не са от... Така ли, той петела не може да дава кокоши яйца, но все пак. Нали? Да. Слагаш, чупиш ги така, кокетно, лекичко, върху тази планина, която си направил от какао и захар. Да, чупим едното, хвърляш го кошчето, защото някакъв да го правиш, чупиш другото, така, кокетно, виж, ле, край. Така, сложихме и второто. Точно така, в кош, браво на мене. Така, сега взимаме една вилица или онова, дето има тел, дето бърка. Аз просто обичам да ползвам вилици и бъркам. Бъркам и пак се бъркам и пак бъркам и вече готово. И става едно такова кафяво, като лайно, обаче от тези течните. Перфектно, тъмън. Взимаш тава. Тази тава беше прекалено голяма за мен, но нямаме по-малки! Затова използвах тази голяма тава. Да, за да го сложа, взимам едно олио, слагаме малко олио в тавата и разнасяме и след това слагаме сместа, която сме направили току-що в тази тава и тъй като тавата е прекалено голяма, аз се сложих само на едната страна от тавата, да, другата страна беше чисто празна, но каквото такова, сега нямам по-малка тава, ето, виждате, и сега го разнасяте да е равно, да може да е равно, а не да е като планини, да, точно така. Песента свърши, мамка, май сега ще ви пусна пак нова. Сега тук разнасям и в печката за 30 минути, 40 минути на 180 градуса. Тук, докато чакаме да се сготви, пуших една цигара. Да, точно така. Слушах музика, затова си отварям устата толкова често. Си пях на песнички. Ей, музиката ми се спря. Естествено, че ще спре. Така, взимате за глазурата. Взимате ето тази чаша. Точно тази чаша трябва да бъде, с друга чаша няма да стане, ако се опитате да направите, просто трябва да бъде тази чаша. В тази чаша слагаме какао, колкото е останало, по принцип 2-3 лъжици, обаче нямаше толкова май и сложих цялото, обаче преди това слагаш олио или масло, разтопено масло. Също хубаво нещо е, ако слагате олио, по-добре е да го сгреете в микроволновата, да го стоплите малко, защото какаото и захарта, която ще сложите след това, няма изобщо да се разтвори в олиото, но аз нещо забравих, нещо ми излезна от главата да го направя това, затова просто слагах всичко върху студено олио. Да, тук чета дали има захар в него, нищо че
нали, ще слагам още захар. Но в принцип, ако нямате захар в какаото вече, няма да слагате толкова много захар, колкото аз сложих. Сега слагаме една лъжичка, точно така, вътре в тази чаша. Още една лъжичка, точно така. По принцип 2 лъжички исках да сложа, защото нямаше повече, обаче накрая си викам, ще сложа и това. Да, и тук изтръсквам последната прашинка от какао вътре. Точно така. Тук много се радвам. Тук съм много хапи и си пея някаква песен. Захар, отново, захар, шикер. Слагаш, една лъжичка, точно така, една лъжичка. Айде още една, точно така. Май сложих само две ли сложихме, в принцип ли се слагат, айде голяма работа и така стана сладко. Така, прибираш захарта, че ще ги поберат мравките, взимаш една тази лъжица, дето ги бара тези неща и почваш да бъркаш. И бъркаш, и бъркаш, и бъркаш, и бъркаш. Продължаваш да бъркаш и още малко бъркаш, и бъркаш, и бъркаш, още малко бъркаш, бъркаш. Обичаме да бъркаме, ето така да стане черно, кафяво, много тъмно кафяво, малко направих отцапаница голяма. Това е готово, блата е готов. Да, супер. И сега го заливаме с ето този concoction, наречен глазура и тук го бъркам, защото имаш още неразтворена захар и какао. И почваш да заливаш, но така хубаво да заливаш. Тя малко не ми стигна, не съм сложил достатъчно олио, но whatever, не ми стигна в крайна сметка. Оправих се. Така, и заливаш хубаво, така да е обилно. Да, точно така. Да. Тук последните моменти, в които се опитах да вкарам във всеки ъгъл и във всеки... Да, супер, готово. И стана перфектно. Топ негърче, казвам ви, по-добро негърче от мене. Това отгоре е шоколад, да знаете. Уникално негърче стана, препоръчвам. Айде!